Поздравяйте още! Аз съм Роз и преди да започнем с клипа, искам с играта, искам да кажа някои неща, които може да не ви харесат на някой от вас. Искам да кажа, че съм изключително уморен в момента, че по цял ден уча, нямам почти никакво свободно време. В момента съм седнал в 11 часа вечерта, за да снима... за да направя този клип за вас. Предстоят два от най-трудните ми изпити в цялото ми следване, така че ще ви помоля като човек. Не ми давайте зор да качвам клипове. Още повече не ми давайте зор да качвам на нещо определено клипове. И най-вече не ви давайте зор това колко дълъг да е един клип, защото ще ви нашляпам вече. Ще ви прибия от бой. И така, точно ще ви прибия, аз няма как. Той само точно ще занимава с такива работи. Тада, влезте малко в положението, мислете малко за главите си и така да започнем сега с играта. Искам да кажа, че понеже преинсталирах да скоро Windows-а и благодарение на Людмило от Escaquant TV, той ми даде сейфа си, където той беше между другото на същото място, където и аз бях приключил. Стигнал на кариерата. Благодарение сега на него нямаше да преигравам цялата игра наново, което ще отнеме много много време. Не знам даже кой ще бъде следващия клип за GTA 5, но ето че нещата са окей. Само нещо, което забелязвам, е че не ми харесват фреймовите, но просто не съм се настроил все още компютъра, така че ако има някакви проблеми с клипа, съжалявам, извинявам се. Ще ги оправим един по един. Опа. Предполагам, че там ще има губене на фреймове, което е най-тъпото нещо в GTA 5. Но в крайна сметка, какво да правя? Ще ги намествам, братле. Така, сега отивам при Майкъл. Знаете, че сега той трябва да ми даде част от парите там, които бяха от обира. Ако говоря пълни глупости, както винаги, този път вече знаете от какво е причината. Така. Летя с колата, летя с колата. Опа! Ой, ей, пиянец, защо караш пиян, бе? Защо караш пиян, бе? Защо? Така, уби го, за тези, които не разбраха. Извинявам се за което. Но пред полицията никой да не казва нищо. Беше пиян. Караше ненормално и неморално, което няма много. Абе, я е латина сам, бе, точка. Ето е така. А, здрасти. А, така. Не на момчетата и не на малките момиченца. О, пак не тя. Така, ученето не ми се отразява. Добре, но в крайна сметка, това е живота. В крайна сметка. О, сега ще вляза по тая мазна улица, много обичам тая мазна улица, не знам що. Са много е тъпа, няма нищо върху на нея, обаче много мазна, много мазна нищо някакви си така. И така, да отидем в тази наистина много много мазна, ама много мазна къща, много ме кефи. Направо се измазвам като я гледам тая къща. И сега отидем при Майкъл, нали така? Hey, there you are. What's cracking? So, we all good? Hell yeah, we all good. We did. Yeah, you fucking ain't right, we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers. So that's that, right? I hope so. The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you? Davey! Long time no see. And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked. Hey, don't worry about Trevor. Trevor's dead. He's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Really? The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, precious stones, and engagement rings. Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him. Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes. I don't know anything about that. And this other guy runs out of the shop, he pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day. You make sure this is one of them. That was pretty scary.
Back to you in the studio. You want to get lit now, sugar? Trevor, baby, you wanna smoke up now? Don't do it, Johnny. Don't do it. Trevor, you been with my girl again? I'm speaking with you, asshole. Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him. We all get high. We all get high. But that don't make it right. Johnny, leave it. The crystal has got us, babe. But that don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me. I'm telling Johnny, leave it. I ain't leaving nothing. Trevor, I'm talking to you, motherfucker. Are you? What are you saying? Fucking my girl, man. It's wrong. Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck. You think this is funny? Get them off! I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it. Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh? Fuck you, Trevor. Oh. I still love her. All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on. I don't mean nothing by it, man. I just... I know. I'm messed up. I know, cowboy. It's okay, man. Give me a hug, yeah. Fucking shit! Cunt! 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 Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Johnny! Huh? Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then! Johnny! Wait! Fuck! Тревор, дами и господа, what the fuck? Това не е представянето на Тревор в играта, толкова брутално, братле, толкова скандално. Това е най-скандалният, най-лудия герой, а човека, когото преби, не знам дали го убил, е Джони от Лос Сантос, който беше DLC в GTA 4 и вие също за него ми говорихте, нали така? Знаех си точно, знаех си. Така, къде се намираме ние на картата? Това ме интересува. Аха, окей! Тука никога не съм бил. Опа. This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him. Майкъл? А значи Тревор и Майкъл си имат някаква история. Find him. Wait. Just me and I going out to come see the bikers. We're in a hurry, but not that much of a hurry. Кой е това там? Вижте, има нещо като... Тази зона адски много ме кефи в GTA 5, ама чакай само да видим за какво си говоря точно. Мадафак! Окей, това беше изключително, изключително добро представяне на Тревор. Хареса ви. Хареса ви. И ми е интересно дали го убихме Джони, не само. Защо Джони беше толкова раздежен? Идея за много странно. Ама сега ще се запознаваме те първа с Тревор. Знам, че той е най-скандалният герой, така че ще има кой не знае какви простоти. Така. Ела бе, ела бе. Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her. Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here. Johnny ain't gonna be cool if you messin' with her again. Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry, what was that? Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man? And the only sentient part of you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy! Bullshit! Oh, I like it, denial! That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Oh, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say? This better be bullshit! Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies! What the fuck? Майко, той е ненормален. Той е адски номер, а това оправи ми деня.
Добре, само да спрем музиката. Забрал съм да я спра. Извинявам се за което, съжалявам, не ми се карайте. Просто случва се понякога и аз да забравя нещо. Така. Dialog boost искам. Така, защо? Така. Извинявам се, ако е било много тихо. Total Focus Safari. Окей! Между другото имам над 500 хиляди. О, той има 100 хиляди, Тревор. Франклин вече има над 500 хиляди, така че... Давай! Айде, моите момчета! Давайте! Аре, обвъзда хората, браво е! Ама не ми се обвъзда, защо аз не искам да бил Франклин, да те съм приятели. Така, един не умря. The harmless idiots you are! Ето! Да! Остана само топич! Ай, сега ще ти покажа моето момче! You gotta slow it up, man! That's a sharp left! Maybe you should hold off shooting the van! I thought you was letting him go to the others! Ау! Абе! О, не! Shit! Не! Качвай се, бе! Така, окей, wait. There been a change of plan? I don't want to hear another peep! Така, мислих си... Well, I'll be fucked. Но, че ме стресна! Пу-пу-пу! Така... Мислих си, че мога да спукам гумите на прекрасният... Ван, но не стана и... If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem much longer. Така. Бам-бам, да не убиваш хората. Бам-бам, да не убиваш хората. Аре. Окей. Ау, не успях. Не успях. Мале, ток се среща с майка. Ужас. Не искам да ги срещам. Не! А стига! Камъни, защо го правите? Защо си нещастни хрос? Мерси, мерси! We scared him, didn't we? Yeah, thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are! Кефи ме, че приятелите на Тревор са някакви тотални затръщеряци. I only keep things in the back, I don't mind losing. Oh! Sharp left! Slow it down! I can't see us taking out all the bikers disco, boss. I mean, there'll be some by that airstrip, some over, you know. Wow, no, man. Okay, okay. We'll soon be upon them. Maybe you should hold off shooting the van. I thought you was letting them go to the others. Hold off till we get there. Wow, no, we'll be back. Are we? Keep left. We might be able to jump across there. Много късно го казваме, братле. Така, тук имам някакви... Бултосер, какво е? Какво правя? Така, я... Aren't we meant to be letting the van run? The van won't get there if we shoot it too much. Maybe you should hold off shooting the van. Не! I thought you was letting him go to the others. Which of you tweaked out imbeciles wants to kill some bikers? I got that thing with the Viking and the Los Santos. Ама то целта е да го оставим да стигне до другите майме. Чакай, какво правя аз, бе, братле? Много съм глупав, бе. О, боже! О, Рос. Рос, Рос. Прас, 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 стига толкова. That's it, yeah, lead us back. Така, сега ще ни докара до другите рокери. Sit back and watch the show, you useless pricks. Добре. Take down the bikers. Така, сега ще има някаква експлозия. Headshot-а за ми. Ти сяка си. Така, умреш ли ти? Step right up! Къде сте, момчета? Как сте? Не!
Big headshot. Ow! Ow! Reloading! Die, you biker! Fox! Как вот так? Оооо, яко демидж вкарва. Аха. Ама чакай, аз ще умра, бе. Right at me, cocksnot! Don't worry! There's plenty of me to go around! Чай сега. Не го виждам. Тя го. Хедшот! Още някой? Да го виждам. Hold C, followed by to click. Understand your pain, friends! I'm here to offer a way out! Чай, че ме страскат звуците, бе, човек. Що ме страскат толкова много тези звуци? Така? Айде, бе, още има. I'm in a bad mood now! Are you happy? Така. Ууу, хедшот, мале. Така. Така. Те мои хора са мои. Така. Assholes! You forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians! Така. Ох, този Тревор. Давай, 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 къде си? О, той го видях единия. Ама другия е тука някъде. And suddenly everything makes sense! Така, този умря. Къде е другия? Where are you going? It was just getting exciting! О, хедшот. Така. Къде отивате? Return to truck. А тези няма ли да ги убивам? Окей, няма да ги убивам, щом. Така, останал съм само с един патрон. Окей, нека да ги вземем тук нещата. Малко безплатни патронки. What are you still doing here? You said I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation? Oh, yeah, pick me up some sticky bombs. Wow. Наистина, ако бях аз, още нямаше се занимавам с това. Просто е брутален. Така, get back to the truck, okay? А оня пич ще търси Майкъл сега. Аз харесвам Майкъл за сега, сякаш него най-много харесвам. Ortega lives near here. Let's go see him. It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Aztecas? Man! The Aztecas. It's just a name. Is he Illuminati as well? And a wacky? Huh? One of the lizard people? I got this Chinese contact you can meet at the inn. He'll buy all the meth we can cook. Our enterprise ain't just about meth. It's about guns, too. Here he is. Let's wake him up. What? With the truck? Костава! Ortega runs the whole county. He don't anymore. Ко трябва правим? Push the trailer into the river. Айде, моето момче! Не, не, не го прави, батко, ще направя получинки. Айде! А, още, още! Добре! Айде, моето момче, всичко! Ставай риба! Ставай риба! What the fuck, Trevor? This is the fuck, my soggy friend! You are out of business! The Lost MC are out of business! The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going! Saying something don't make it true! Trevor! Кой скаше, брате? Нещо не ви вярваш ли? Не ви ли вярваш? Давай. Почвай. Почвай. Са? Са, кой скаш? Ще гръмна ли? Айде. Така. Така. Да го убия ли? Да го убия ли? Think about it. I go away, man. But my people. Да го убия ли? You sure you want to do this? I thought you was crazy, man, not stupid. Добре, окей. I think he gets it. We was always cool. Окей, добре. I think he gets the message.
Let's go. Така, можех да го убия. Между така са го направили авторите на играта, че да го убиете, ама... Предполагам, че няма да има чак толкова проблем с това. Направо го побърках на бича, ама... Аре! I always said I was gonna take over. People say all kinds of stuff when they're 3 days into a smoking party. You calling me a bullshitter, friend? Clearly not. No way. You're a man of your word, as evidenced by said events. If I say something is going to happen, it's going to. Maybe not today. О, закона на Мърфи. Това, което ще се случи, което е предречено да се случи, ще се случи. If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am. I'm not gonna raise my balding head on a beach in 10 years' time saying, all is well. Is this about the ghost? Michael fucking Townley, yes it is. Oh, you told me about him. Your old running buddy. And who was the other one? Brad was the other one. He's locked up in a federal penitentiary. When he finds out Michael survived that job. Yeah. What do you think happened? I knew what happened. I wouldn't be bemoaning these last 10 years I've spent in ignorance. Some say ignorance is bliss. For a man with an interest, some may say obsession, with the secret truth kept hidden behind historical events, that's a really weird thing to say. I was trying to console you. Get out of the car, Ron. I need time to think. Run! Така, окей. Много готино. Така, ами, какво да ви кажа? Просто... Да, не знам. Той е адски ненормален. Tattoo Purwurst. Може да правим татуировки явно. Същупен на дисплейска на телефона, естествено. The Chinese guy, Mr. Chang, is at the inn. You said that on the phone? What the fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you and you know how I feel about that. Oh my fucking god. Така, характерното при Тревор е, че може да взаимодействате с пешеходците, нали така? Като натискате... Я да ви... Сто... О! О! О, това беше епично. Това беше... Я пак... О, не ме, човек. Я? I've trod in shits with more brains. Immigrant cocksucker! Fuck yourself. You're about to bleed, shithead. Добре, изде. Изде, изде. Hell yeah! Anyone else? Ко? Ко каза? Ко каза? Я пак малко. Чакай. Не отворен ли се правиш? А? А ти? Бум! Вау, това куче още не му пука. Окей. Така, точно това ми се приключва тук с GTA 5. Надявам се да ви хареса клипа. Мен лично ме изкефи адски много, тъй като най-след се запознахме с Тревор и той си оказа много над моите очаквания. Ама много над моите очаквания. Чай само да не ми изведе кучето. И така, ще се видим следващия клип, не знам кога ще бъде, но предполагам, че ще изпълним негова мисия или... Е! А! А! Чакайте! Чакай се, аз го накарах да дойде... Как влезе в къщата ми? Аз... Така! Така, стокара и се може да правим също така, да... Правим някакви нелегални състезания. Искам да кажа също, че следващата мисия ще бъде отново на Тревор. Вече ги имаме и тримата тук долу. И така, надявам се да ви харесва клипа и не забравяйте, до следващия път и бъдете здрави!